Студио, но днес обаче ще обърнем внимание на някои млади политици, въобще младостта, която завзема и така, България, и света... България също вече не прави никакво изключение. Определено така се забелязва устойчив тренд на подмладяване на политическата сцена, лидерите. Какво е обяснението с твоето обяснение, професор Стойков? Трябва да потърсим причината. Според мен една от сериозните причини е растящата непрекъснато апатия към политическия живот, към политическата система, обезверяването, че политическите лидери решават съвестно и успешно проблемите на обикновените хора, разък, огромен спад на доверие към политическата класа, всичко това като че ли предпоставя необходимостта от появата на авансцената на световната, пък и на родната политика на млади лица, на нови лидери, което аз лично приветствам и смятам, че е много-много позитивно, защото те идват необременени, те идват с богато въображение, фантазия, модерно мислещи, решителни и според мен понеже все пак сме в шоуто на политиците, политеймънта, за който често пъти ние говорим, той също е така една от характеристиките на този тип политически млади лидери, връзката между политическия лайфстайл, чувството за хумор, въобще разчупването на каноните на политическото поведение, което пък е една възможност младите хора да бъдат отново привлечени и да бъдат по-активни. Не говоря само като електорат, но и като гражданско мислене и гражданско поведение. Сега младостта не е порок в никакъв случай. Някои обаче идват като че ли случайно на тази сцена, други като давам пример с Джастин Трюдо, който също беше, може би, един от най-младите премиери на Канада. Не можем да кажем, че идва от някъде си, защото той в крайна края ще е син на баща си, а баща му хич не е случайен в канадската политика, колко 16 години ли е управлявал, ако не се лъжа. Тоест идва подготвен, айде така да го кажа, идва все пак с някакъв фамилен бекграунд. Да, при него е така, при други не. Джастин Трюдо е орисан не от кого да е, от Ричард Никсън, който по време на среща с баща му, който тогава е премиер на Канада, вдига на здравица за 4-месечния Джастин Трудо, казвайки бъдещия министър-председател на Канада. Джастин Трудо наистина е олицетворение на тази нова вълна в световната политика, но да не забравяме неговия генезис. Все пак баща министър-председател и то доста време утвърден, признат, уважаван. Майка с доста разкрепостено поведение, забежки дори биха казал самия Трудо. Той дълго време въобще не е смятал да влиза в политиката, заемал се с бокс да, учителство и така нататък. Но той оглави либералите и това, което беше характерно за първия му мандат, и това е показателно, че не всички от новата генерация са безотговорни към това, което обещават. Той изпълни над 90% от своите предизборни обещания. Заедно с това, чрез политеймънта и политическия лайфстайл, чорапената дипломация, различни други по-нестандартни свои прояви. Той привлече вниманието и одобрението, но разбира се, дамокливия меч на критиката все още стои над главата му, защото имаше упреци, че той възпрепятства прокурорско разследване на една компания, че той в същото време и неговото семейство има връзки с благотворителна организация и така нататък, но във всеки случай той е един от положителните примери, един от забавните моменти, когато той, без да знае, че камерите го записват, оплюна бързо Доналд Тръмп, нали, че е смешен и че пренебрегва една среща заради своето его, нещо в този род. Доналд Тръмп го нареди, че дволичник, но много скоро отношенията им се нормализираха. А как ще коментираш ли лидера на Северна Корея, който е 2 на 30? Ким Чен Ун. Ким Чен Ун е истински феномен в това отношение, за разлика от Джастин Трюдо или пък той други... Той е династичен наследник. Точно така, нали така, да. Той не е по схемата на демокрацията, а по схемата на династията, точно така, на преемствеността. Много е любопитно това, че на пръв поглед той е малко необичайен избор на баща си за свой, за негов преемник, защото е дете от третия брак на Ким Чен Ур, и то от брак между
вожда на Северна Корея и една балерина от японски произход. Но както и да е, бекграунда му, както ти обичаш да се изразяваш, е свързан с перфектно образование, което той получава в Берн, Швейцария, после военен университет в Пхенян. Тоест, той е бил подготвен за всичко това. Как оцелява, как се развива сегашният лидер на Северна Корея? Много от анализаторите смятат, че това е любопитната и в същото време печеливша комбинация между жестокост и популизъм от една страна, между диктатура и от друга страна покровителство на неговия собствен народ. Но погледнато по-безпристрастно, Ким Чен Ун всъщност във вътрешен план залага на две много важни неща и това е развитие на икономиката и на въоръжените сили, а във външен план приоритет са добрите отношения с Китай, защото без Китай просто трудничко ще им бъде. По отношение да не изпускаме и профила на нашата рубрика, по отношение на лайфстайла, той, именно защото е млад, проявява и до ден днешен своята слабост към така тинейджерските си увлечения, към баскетбола. Той е близък приятел с Денис Родман. Даже на времето с целият отбор те са гостували в Северна Корея за демонстративни игри. Той има автограф от Майкъл Джордан, който пък му е даден от Мадлин Олбрайт. Тоест виждаме, че и тук редом с младостта има и така и намеса на лайфстайла. Човешки елемент, както човешки се казва. Човешки може елемент. Да си лидер на каквото си искаш, но в края на краищата все всички сме фенове на Майкъл Джордан. Едно предупреждение към всички, които залагат 100% на картата на младите политически лидери. Да, единодушни сме, че те са енергични, необременени, решителни, смели, емоционални, завладяващи и така нататък, дори артистични. Но трябва да има предвид рисковете и те са от една страна липсата на опит, некомпетентността, често пъти абсолютно бруталното задгърване на традициите и отказ от приемственост, от допитване до по-опитни политици, до търсене на единодействие с тези символи, тези ценности. Но ако заложим на това, че те са мъдри, образовани, неподкупни и с чист морал, те биха били наистина една очарователна альтернатива на политическото статукво. Рецепта описа. Както се казва, видяхме министър на културата, който специално се беше научил да си връзва двоен уиндзорски възел. Това е друга тема за него. Нищо също не обягва от твоето око и аз забелязвам. Интересно беше да го гледаме. Хареса ми чистотата. Някои отношения наистина. Ще си говорим и за това поколение, най-вероятно, което пристига сега на бял кон, да видим колко е бял кон. Да, ние с него си разменяхме. Ще говорим. Ключовата дума, коя е? Ключовата дума. Това са резултатите. Нека да им дадем шанс, но не след дълго ще очакваме конкретни резултати. Ще коментираме. И тогава ще бъдем безмилостни. Ще коментираме и това. Да. Добре, благодарим ти.